Здравейте, YouTube, аз съм Людовик 09 и сега правим една кандидатура за Tumblr World, който е на Nikile. И сега ще ви покажа къщичката, която построих. Ето я. И влизаме вътре, за да ти покажа какво представлява. Значи ето тук има 3 честа. Чакайте само да си спра звука. Така. Ето 3 честа. Първо, ето тук има едно стъклено отделение. Може да си виждаш задния двор. После, ето тук още едно, но се вижда целия. И сега излизаме отвън, ето тук има едно джакузи. 2 шезлонга. Един кактус за красота. И сега отиваме тук. Тук отиваме отзад. При басейна пак 2 шезлонга има тук. Ето го знамето на България. Ето. После отиваме горе в спалнята. Ето е спалнята. Ето ги леглата и ето тук има една тераса, където мога да виждаш всичко. Мога да скачаш и в джакузито и в басейна. И така. Сега ще слезем долу. И докато аз се разхождам, ще отговарям на въпросите, които зададоха в клипа. Ето първи въпрос: на колко сте години? Аз съм на 14. Да. Ще снимате ли в сървъра? Може с Алпира, ако той вече е влязал, ако той желае. Номер 3. Ще бъдете ли редовни сървъра? Да. Ще влизам няколко пъти на ден към следобед. И последния въпрос: защо искате да влезете в сървъра? Ами интересно ми е как ще 100% ще ми е забавно, като да, ще ми е забавно, ще игра с приятели, защото те ще са вътре. И така, да, това е.